Верно ли, че Илия Павлов и Ахмед Доган са били близки и едва ли не Илия Павлов му е плащал кампании политически? Сега не е хубаво се говори така за политическите кампании, Що? защото нарушаваме, нали, устоите на демокрацията. Така? Как така се плаща за политически кампании? Сега като ги питаш нашите партии как се финансират и така по нормалния Членски внос. членски внос, доброволни такива Ние не сме някакво комеди дарения. шоу. Нали? Добре, реално бил ли е покровителства на Ахмед Доган на мултигруп? Бяха си осъзнали взаимните интереси. Да. Или имаше нужда от, особено, нали, след моето напускане мултигруп, или имаше нужда от политическо покровителство. И Ахмед му го даваше. Ахмед имаше нужда от издръжка. Нещата са малко по-сложни. Първо, ДПС е политическа партия. Второ, около ДПС има няколко фундации, на които Ахмед е създател и е председател и така нататък. Тук не става дума